В столичното първо училище, което се намира на улица Стара планина. След поредицата обаждания за взривни устройства, учебният процес в училището е сериозно разстроен. Полицията все още не е заловила автора на обажданията. Училищните власти и вчера обявиха, че обмислят пропуснатите часове да се отучват, но това непрекъсна предупрежденията за бомби. Притеснени родители се обадиха в редакцията на Посвета и у нас, че вече им се предлага да подписват декларации, че са съгласни децата им да остават в клас въпреки сигналите. Етичната комисия на Висшия съдебен съвет ще мисли до понеделник дали да образува дисциплинарно производство срещу Галя Гогушева. Днес тя беше изслушана от висшите магистрати във връзка с сигналите срещу нея за пране на пари и конфликт на интереси. Заедно с Галя Гогушева във Висшия съдебен съвет дойдоха и двамата й синове.